job in a city. Клубната култура има верни почитатели във Велико Търново. Нищо не може да замени качествената музика на живо. От рок, джаз и блуз до хеви метал и класика. Най-важното е, че всичко се свири на живо. Всеки един инструмент. И мисля, че точно това е, което пали хората, за да участват и те. Става нещо като концерт, обаче същото време е парти. Защото участваме заедно. Тези, които са на сцената и тези, които са долу. Атмосферата на импровизираните концерти в компанията на добри приятели и чаша старо уиски кара хората да се събират и да остават заедно до сутринта. Твърдят за себе си, че са съмишленици и присъствието на всеки един от тях има значение за уникалните купони в клуба. Има един купуджийски, малко хипарски дух, който се поддържа тук, особено от художествения факултет, от музикалните паралелки в университета, които ги има. Просто хората държат на освободеността, много от тях не им пука как са облечени, за какво. Въобще просто идва да се забавляват. Е, това е най-хубавото. Дори да не влезете в ритъма на танца или да пеете малко фалшиво, със сигурност ще се забавлявате. Най-хубавото се случва по тези клубове е, че хората не идват тук само за да, примерно, за да пинат, да се вирят така. Те идват тенденциозно, защото знаят, че определена група ще свири. Идват убедени вече, че те ще се забавляват и затова си правят купона. Тук идват много яки групи, които вдигат градуса на настроението и става от купон. Идват всякакви хора, млади, възрастни, и според мен най-хубавото е, че този тип заведения събират, обединяват хората, хората се чувстват добре заедно. За този вид нощни забавления възраст няма. Тук редовно идват студенти, ученици, пенсионери и дори малки бебета. Тези родители не са неразумни авантюристи. Твърдят, че техният син е закърмен с джаз и живата клубна музика го приспива и успокоява. Първите му няколко месеца бяха тук, така че той си е вкъщи в момента. Аз съм точно заради живата музика, тук сме само приятели. Посетителите на нощните заведения споделят, че клубовете в старата столица са рай за тях. И много важно, тук ще срещнете хора, които се вълнуват и от други неща, освен от цените на парното, тока или дебатите в парламента. Ако това предложение ви изкушава, просто вървете на клуб. No, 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 no.